На всеки 30 минути един българин получава инфаркт или инсулт. По данни на Световната здравна организация, страната ни е в челните позиции по заболеваемост на сърдечно-съдовата система. Въпреки че 80% от кардиологичните проблеми могат да се избегнат чрез диета и редовна физическа активност, всеки ден от инфаркт на миокарда у нас умират близо 250 души. Броят на хипертониците в нашата страна е около 2 милиона души. Инфаркт е запушване на една от артериите на сърцето, при което част от тъканта на сърцето спира да се храни, умират сърдечни клетки, което е свързано с болка и дискомфорт. Не всеки инфаркт се преживява. Всеки дискомфорт, свързан с болка в гърдите, раменете, гърба, челюстта, особено при усилие и при излизане на студено време, с прималяване, с загуба на съзнание, с сърцебиене, с чувство за страх и изпотяване, будещ пациента от сън нощем, трябва да бъде знак, че е необходим кардиолог или помощ в болница, за да се отхвърли диагнозата инфаркт. Наследственият фактор е много важен и е един от основните рискови фактори за заболяването. На колко години си? На 29. Болки в сърдечната област. Изтръпване на лявата ръка. И сега просто реших да се прегледам. Този пациент е типичен с това, че има повишен рисков профил. Макар и на 29 години, той е обременен с наследственост за миокарден инфаркт, за артериална хипертония. Имам наследственост, да. Дядо ми е хипертоник, баща ми е с инфаркт. Трябва да промени начина си на живота основно. Диетичния режим. За 5 години от 68 на 120. Сега се чувствам като тюфлек. Точната дума е тюфлек. Да започне да се движи повече, да отслабне на килограми. Това може от само себе си да доведе до намаляване на артериалното налягане и на липидните нива, на кръвната захар. Значи кръвното го има може би от 14 годишна възраст. Сега съм на 29, 15 години и високо кръвно. Няма кръвно нормално за 50 годишни, за 60 годишни и за 20 годишни. Кръвното трябва да бъде до 120 на 80. Хапвам в колата. Хапвам при жената, след това вече обилно хапвам вечерта. Лягам, изразходвам енергия и така. Прибирам се след малко. Наднормените килограми, затлъстяването и обездвижването са сериозен рисков фактор. Това можем да променим. Мога да получа инфаркт, инсулт. Така. Всеки държи живота си в ръцете си. Наследственост, най-силният фактор, който човек не може да промени. Артериалната хипертония, дислипидемията, това са повишените нива на холестерола, триглицеридите. Друг независим рисков фактор е захарната болест. Това е диабета. Няма защитена група. Един от най-младите ни инфаркти е на 29 години. Изведнъж усетих остра болка между гърдите. Реално погледнато, здраво право момче, спортист. Цигарите. Не ми цигари. Кутия и половина. Едва ли не разпитахме рода до 9-то коляно. Никога в семейството не е имало със сърдечен проблем и никога прояви на някаква млада възраст. Цигарите имат два неприятни ефекта. Ускоряват образуването на тромби и засилват спазъма на съдовете. При една налична наследственост, при наднормени килограми, при вече налично кръвно, това допълнително увеличава и то в пъти риска от получаване на инфаркт и инсулт. А за една година се регистрират средно 86 000 нови случая на коронарна болест на сърцето и 14 000 с миокарден инфаркт. Основната причина за черната статистика е, че българинът все още не обръща никакво внимание на превенцията и търси лекарска помощ твърде късно. Веднага специализирана болница, в която има инвазивна лаборатория.
Болниците, в които не се прилага първична ангиопластика, се прилагат инфузионните методи на лечение само. Смъртността е между 16 и 20%. А с приложението на бързото и правилно приложение на първичната ангиопластика, тази смъртност пада на 4-5%. До сега пациентите бяха принудени да пътуват до Варна, София, Пловдив. И този път често завършваше с фатален край за пациента, тъй като е едно спешно състояние, което изисква наистина спешна намеса. На 22 ноември 2010 година бе официално открита първата за Бургас и региона специализирана болница за активно лечение по кардиология и кардиохирургия, кардиоцентър Понтика. Тук служители и лекари имат мисията да помагат на гражданите на Бургас и района в борбата срещу най-разпространените социално значими заболявания у нас – болестите на сърдечно-съдовата система. Такъв тип лечебно заведение в региона нямаше. И в момента бих казал, че единственото по рода си, от гледна точка на това, че има апаратура на най-високо световно равнище в момента, която по никакъв начин не отстъпва на най-добрите европейски болници. Бургас трябва да знае, че наистина притежават едно бижу. Добра позиция. Както се намира тази болница в самата болница, бургаската и близо до спешно отделение. Обучен и квалифициран екип, който знае какво прави и който си помага така, както си помагат 10 пръста на ръцете, и добра апаратура. В тази болница работим цяла диагностика на глава и цяло тяло, с преференции, разбира се, към кардиологичните изследвания, които така или иначе не се правят никъде другаде в града и в региона от Варна до Пловдив. Скенер е 64 детекторен с последен модел на General Electric, който има неограничени възможности не само за съдова и сърдечна диагностика, а за детайлна диагностика на всякакви други заболявания. Прави тънки срезове. Това дава възможност след това с различни програми да можем да реконструираме този образ в различни равнини, да го видим под различен ъгъл, много близо до, както изглежда, нормално анатомично. Много по-високо ниво от апаратурата, която притежават повечето заведения в региона. Може да сканира подвижни структури, една от които е сърцето. Може да визуализираме точно кой съд е запушен, в кой сегмент и съответно да се приложи терапия, която да е животоспасяваща. Колкото по-навреме стане това, толкова по-добре. Всяка секунда е важна. Хора от Несебър, Поморие, разбирам, че отидат във Варна, защото така е било традиционно. Тоест, доскоро е било обосновано да ходят във Варна, защото това нещо не е било в Бургас, но в момента е налично. В момента е факт. В ангиографската лаборатория правим всички процедури, които са свързани с диагностика и лечение на сърцето, на съдовете на сърцето, на мозъчните артерии и на всички съдове, артериални и венозни в човешкото тяло. В нашата лаборатория извършваме инвазивни процедури, сърдечна катетеризация и по-специално инвазивно изследване на съдовете на сърцето, така наречената коронарография. Това изследване представлява впръскване на контрастна материя вътре в съдовете на сърцето с цел изобразяване на стеснение и запушване на съдовете на сърцето. Самото инвазивно изследване се прави през артерията на ръката с местна опойка. Пациентът е абсолютно в съзнание. Когато са налице значими стеснения на съдовете на сърцето, разрешението на този казус е извършването на балонна дилатация или поставянето на стентове. Другите манипулации, които извършваме в нашата лаборатория, са при остър миокарден инфаркт.
когато имаме запушване с тромб на съд или съдове на сърцето, което налага използването на специални методики и устройства за тромбаспириране, т.е. смукване на тромба и поставянето на стентове. С този апарат ние изследваме в реално време, виждаме какво се случва в самото сърце, в съдовете на сърцето на момента. Т.е. не се прави запис, няма рентгенова снимка, а в момента каквото се случва, ние посредством този апарат виждаме на тези монитори, така колегите ни от пред залата също могат да наблюдават точно в момента какво се случва с самото сърце, съдовете на сърцето и самата манипулация. Ако пациента в рамките на идеалния, златния час е до 2 часа от болката постъпи при нас, ние максимално бързо от вратата до поставянето на стента скъсим този времеви период, ние имаме пълната възможност да спасим миокарда. Т.е. човека след една манипулация, да кажем 15-20 минути, да е напълно здрав, т.е. да няма никакви последствия от инфаркт. Специфичното на понтика, освен това, е, че едно от малкото такива звена, които комбинира кардиохирургия и инвазивна кардиология, т.е. не само инвазивна кардиология. Кардиохирургията в понтика разполага с всички възможности, в смисъл от техническа гледна точка, а също и от гледна точка професионална, специалисти, да извършва всички операции, сърдечни операции, които са най-модерни и съответно належащи. Това е клапно протезиране, аортокоронарен байпас, пластика на клапните лезии, пластика на лява камера, съдови интервенции. В болницата се имплантират биологични и механични протези. Оперират се едни от най-сложните състояния в сърдечната хирургия, дисекации на аортата с цялата им сложност, включително с имплантация на мозъчните съдове в дъгата на аортата, с реконструкции на дъгата на аортата, което е висш пилотаж в кардиохирургията. Присъствате на сърдечна операция при 71 годишна жена, която е с дългогодишен тежък митрален порок. Бе извършено протезиране на митралната клапа с биологична клапна протеза и 2 ортокоронарни байпаса, които се наложиха да бъдат направени поради придружаващо заболяване и исхемична болест на сърцето. Населението в Бургас и региона може да разчита на всички, абсолютно всички сърдечни хирургични интервенции, които се правят рутинно в страната в големите кардиохирургични центрове. Кардиохирургията е хирургия с голям обем на инвазивност, с сериозни намеси върху всички показатели на човешкия организъм. Поради тази причина всички наши пациенти се нуждаят от нашите грижи в ранния следоперативен период. Разполагаме с всички най-съвременни средства за поддържане на жизнените функции. Радостното е, че успяхме да постигнем да се доближим в голяма степен до европейските стандарти по отношение на броя на сестрите, които се грижат за един пациент. Значи в нашето отделение средно една сестра се грижи за 2 пациенти, 2 до 3, което е един доста добър показател за българските реалности. Различното по отношение грижите на пациента в кардиоцентър Понтика е това, че пациента е обгрижван с много висок професионализъм и с огромна любов. Вярно е това, че ние разполагаме с много добри условия и по отношение на работата и сме безкрайно много улеснени. Едно от улеснението в следоперативното наблюдение на пациентите, това е централната мониторна станция с телеметрията. Телеметрията това представлява една система, която регистрира, записва съответно и съхранява информацията за пациента по отношение на жизнени параметри, сърдечна дейност, кръвно налягане, сатурация. Това е едно огромно улеснение и за самите пациенти, тъй като това устройство се закача за самия пациент и той не е задължително да бъде прикован 24 часа за леглото, тъй като в следоперативните грижи едно от важните условия
е всъщност и ранната рехабилитация и раздвижване на пациента. Много пациенти питат дали болницата работи по здравна каса, защото всичко ново, хубаво и лъскаво плаши българина и обикновено той го свързва с сериозни заплащания. Да, болницата работи по здравна каса. Всички пациенти, на които се провеждат интервенционални процедури, които се хоспитализират в болницата, всички кардиохирургични пътеки, високотехнологични процедури, които се извършват тук, са по здравна каса. Ако на пациент се наложи приемане в болница, ако състоянието е спешно, не е необходимо да обикаля и да губи време до личния лекар и до кардиолога, може да дойде направо в болницата, тя сама ще генерира направление за хоспитализация. Кръвното е идеално, 120 на 80. 2011 август месец. Инфаркт, остър инфаркт, след което тук дойдех за преглед, но се установи, че работа не е за преглед, веднага за поставяне на стен. От тогава до днес нямам проблеми. Преди 6 месеца попаднах в тази болница без да знам какво е моето състояние. Оказа се, че трябва да ми се направят 3 байпаса на сърцето. Дойдох тук и всичко това стана само за 6 дни. 6 месец, откакто съм опериран, моите сърце работи много по-добре, моите очи отново са горещи и аз мисля, че ако тези хора работят така, ще помогнат на много такива като мен. Нашите пациенти водят свои пациенти и близки, а това е най-добрата награда на лекаря. Защото нашия учител професор Чирков на времето беше казал, че един недоволен пациент може да откаже 300, а един доволен може да докара максимум 5. Аз една вечер се задуших и отидах при личния лекар и той поспешно се ме изпрати тук и незабавно трябваше да ме оперира. Смениха клапата, една клапа и ми направиха един байпас. И сега, нали, след тази операция бавно човек се възстановява, но вече долу горе взимах да заглеждам някои млади булки. Голямо внимание, много културно обслужване, голяма хигиена, всичко е на ниво. Коронарни съдове, където върват, е имало запушен съд и 4 байпаса са ми сложили, за да стане работа. В понеделник влязах в болницата, подготвиха ме и във вторник ме оперирах. Най-високата оценка на качеството, и съм сигурна, че е така, не е атестациите, не е сертификата, не е акредитациите и грамотите, които се дават от министерство и институции, а доверието на хората, пълните фоета и когато нещо се случи на пациента, той да помни и да знае, че идвайки тук ще получи помощ. Много съм доволен. Грижата към пациентите, самото лекарите, визитации, всичко беше... Когато са го приемали, никой не се е интересувал дали е здравно осигурен и дали има пари да плати, просто са му спасявали живота и са го направили изключително. Много професионализъм, много спокойствие. Благодаря на Бога, че детето ми е попаднало тук. Общо взето Олга постъпи при нас в доста критично състояние. От 2 години знае, че има тежко увреждане на съдовете на сърцето и хора, които са се опитвали по най-възможни начини да избегнат операцията. Но я очень ее боялась, я не хотела ее делать. Я делала все, чтобы ее не делать. При нея от 3 основни съда, които кръвоснабдяват сърцето, и 3-те са били почти напълно запушени. Това, което сме направили, говорейки с медицински термини, троен коронарен байпас, днеска я изписваме и общо взето много се радваме, че сме успели да й помогнем. Спасибо, я очень тронута, благодарю вас. Вы меня вернули к жизни. Я просто счастлива, потому что здесь на самом деле не только хорошая клиника. Клиника это, да, великолепная, просто великолепная, супер. Но в Болгарии и в этой клинике особенно такие замечательные люди. Я просто в них во всех влюбилась. И я очень благодарна, и я счастлива, что на эту операцию я попала сюда. Я очень счастлива. Спасибо.
Крайно време беше в Бургас да се направи нещо такова. Крайно време. Не хората да се препращат в Стара Загора, в Ямбол и така нататък. В Бургас нямаше такава клиника сега. Знам, че вкъщи и стените помагат. И за това искам да уверя всички бургазлии, че това е тяхната болница. Тя е тук, в Бургас, на тяхна територия и ние всички сме тук с целите си семейства и с целия си опит и усилия и вяра и надежда, че наистина ще им помогнем да повярват, че тук се случват различни неща и Бургас, както най-добър град за живеене, ще бъде и най-спокоен и сигурен, защото, не дай Боже, ако нещо ти се случи, вече има врата, на която да почукаш.